Здравейте, приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме заедно в моята кухня и отново ще готвим нещо супер вкусно. Нещо страхотно. Вижте, скъпи приятели, какво парче месо. Това се казва Weissbrat или Eye-Round, част от бута, от телешко. Вижте какво голямо парче. Най-хубавото месо за пастърма, за телешка пастърма. Днеска случайно го намерих в един магазин и въобще не се колебах да го купя. То е над килограм и половина. Това е най-доброто, което може да се намери. Както вече подразбрахте или както вече казах, от това месо, от това парче месо, ще направим една страхотна пастърма. Какво ще ни трябва, освен месото? Това са помощни продукти. Основното, разбира се, сол, захар, червен пипер, сол, черен пипер, чубрица, люта чушка чили и свиндух. Това е, разбира се, за посипката. Ще ни трябва и евентуално вино. Не съм решил още да ще сложа вино дали ще правя каша или суха посипка. Първото и единствено нещо, което трябва да направим на месото е да изрежем излишните ципи, които не са много, след което ще изпълним така нареченото контролирано осоляване. Тези, които ме познаят, знаят, че аз не съм любител на заваряването в сол. Тук обаче има нещо, което трябва да ви кажа, което ще бъде лек експеримент, да го наречем. Това е, че на мен ми се налага да замина далеч и месото ще остане 2 седмици без да бъде надзиравано. Ще се видим след малко, когато ще солим месото. Искам да ви информирам, че настъпи смяна в плана. Не искам да рискувам повече от 10 дни контролно осоляване да правя на това хубаво филенце, за да не го загубим, да не му се случи нещо. И затова, колкото и да не ми се иска, да не съм любител на безконтролното осоляване, зариване в сол, ще го направя по този начин, пък друг път ще направим другия начин, за който говорихме, контролно. Всичко е много просто. Отдолу под филето слагате едра сол. Половин 1 см, за да може тази едра сол да служи, как да кажа, салмурата, която се отделя, да лежи по-малко. Така, след което от горната страна, от останалата част, го зариваме с ситна сол, за да полепне от всякъде добре. Парчето е доста дебело и по всяка вероятност ще се наложи да го пресоваме, за да стане по-плоско. Тази сол е достатъчна, тя няма как да падне. Слагаме го така в хладилника да се осоли между 2 и 3 денонощия. Ето нашето парче телешки Weissbrat след 48 часа заринато в сол. Вижте какво количество вода е отделило. Ще измием от солта месото, ще го подсушим и ще го пресоваме. Преди пресоването обаче трябва първо да го изкиснем във вода. Трябва да го изкиснем за толкова часа, колкото дни се е солило. Колкото денонощия. 2 денонощия го солихме, значи 2 часа трябва да го солим. Ето ни отново с нашото парче телешка пастърма, което вече е изкиснато 2 часа. Както казахме, по 1 час за всеки 24 часа, за всеко едно денонощие, като се обръща един път и веднъж ще сменя водата. Сега ще го попием с кухненска хартия, каквато има излишна влага в него, след което ще го пресоваме. Това, което виждате тук, е пелена. Пелена, която ще използваме като хигроскопична. И за да може да вземе повече влага, ще направим един път така, след което на 2 ката. И така ще седи 24 часа. И така, скъпи приятели, вижте какво хубаво сплескахме, натиснахме нашето парче телешка пастърма, което ще правим. Вече е подсъхнало. Сега нещо, което трябва да направим е с вино да го промием. Вече може да го закачим за 2 седмици да се суши. До 2 седмици трябва да се пресуши, след което да обработваме нашето филе по-нататък. Това е за сега, до след 2 седмици.
Изминаха 2 седмици, откакто сушихме нашото парче телешки Вайсбрат, от което ще правим пастърма. Преди малко го измих с течаща вода, за да паднат от него каквото има прах, полепнали някакви бокуци и така нататък. Сега ще го промия с вино, с бяло вино, с това парцалче ще го промия, след което ще ви запозная отново с подправките, които се наложи да променя, след като променихме плана от контролирано на неконтролирано осоляване. Сега да промием парчето месо с виното. Така, приготвили сме една купа и една баркалка, с която ще смесим нашите подправки и ще правиме каша за обмазване на парчето месо. Така ще ви ги казвам така, както ще ги слагам. Първото нещо, което ще сложим, това е чесън на гранули, една супена лъжица, 2 супени лъжици чимен смлян. Той има много изразителни антисептични. Моите извинения, скъпи приятели, но не съм разбрал кога ми е свършила батерията, така че не можах да ви спомена, докато слагах всички подправки. Няма никакъв проблем, тях ще ги напиша, както винаги във всички филми на Yummy Yummy, под видеото в описа на рецептата. Така, сега разбъркваме всички подправки и следите света. Ако света ви се струи, ако искате да бъде малко по-зелен, слагате повече чубрица. Ако искате да бъде по-червен, както най-често е при пастърмата се случва, слагате повече сладък червен пипер. След което сипваме малко количество вино и започваме да бъркаме, докато се получи доста гъста каша. Между другото, искам да ви кажа, че който не желае, може да не слага вино, а да направи кашата с вода. Примерно ще стане също нещо, но аз мисля, че виното дава по-добър вкус. Освен това има някакви антипаразитни свойства. Да, вижте горе-долу каква е консистенцията, може да бъде малко по-рядка. Кашицата, моята е повече паста, такава гъста. Взимате от нея и започвате да налагате върху парчето месо. Така, след което мокрите шпатулката. Ако искате, може да го правите с ръце. Знаете ли как хубаво ще се намацате? Така. И по този начин обмазвате цялото парче. След което го оставяме за още 2 седмици навън да се суши и ще бъде готово за консумация. Искам да ви кажа нещо важно, което не е без значение. Според мен тази паста, когато засъхне върху парчето месо, тя не пуска толкова боя, не цапа така, както ако посипката, която се сложи, която пада навсякъде и е неприятно. Така че вие преценете сами. Ето ни с нашето парче телешка пастърма след 5 седмици сушене. Ето вижте какво се получи, вижте колко плътна стана, не е много пресъхнала, мисля, че е точно време, в което може да се разреже. Разбира се, тя може да съхне и повече, по-дълго, но днес е Коледа и мисля ще да си хапне пастърма. Първоначално искам само да ви покажа относно посипката, или тя беше каша, която направихме с вино. Погледнете, значи въобще не остава нищо по пръстите, държи се добре и не пада. Да отрежем и да видим какво има в нашата пастърма. Да отрежем няколко тънки парченца. Ето вижте, пластично, хубаво, мирише невероятно. Сега вече да опитаме и как е на вкус. Ето погледнете какво плътно месо, как добре се е спластило. Още е леко и мекичко, но ще продължи да съхне. Просто искам да ви покажа за какво става дума. Сега да го опитаме на вкус. Искам да ви кажа, че наистина това е царицата на тънките мезета. Ето ни, драги зрители, след още 10 дни, 12 дни при нашата телешка пастърма. Тя вече е абсолютно изсъхнала, дори пресъхнала. Вижте колко е твърда, вижте как добре изглежда. Ето погледнете. За тези от вас, които обичат много сухи мезета, тънки мезета, сега ще нарежем да видим как изглежда след толкова време. Много трудно се реже. Така, ето вижте. Погледнете какъв цвят. Просто перфектно. Пластично,
изключително вкусно. Както вече ви казах, това е царицата на тънките мезета. Не е трудно, направете си такава телешка пастърма и ще останете супер доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!